25 на 1 юни изтеглих карти за предстоящата матура по български, която ще бъде днес. т.е. след малко, дори след половин час започва матурата по български. Изтеглих 4 карти. Като попитах картите, коя, кой автор ще се падне а, като тема, защото крайния въпрос а, винаги матурата включва тема, която да се развие, която е учена. А, много от темите бяха отпаднали. Мисля, че е Тютюн на Димитър Димов, Железния светилник и лириката на Въпцаров. Но а, сега ще направя един експеримент. Знам, че може би много е така абстрактно да, да позная сам, самия автор, който ще се падне на днешната матура, но нека да опитам. И това ще бъде като един експеримент, реалити. Така, започваме с а, характеристиките. Тук а, виждам, че мъж би трябвало да се падне като а, автор. Защото имаме ето тук имаме много мъжки а, карти, императорът и кралят на пентаклите и учебникът и колесницата. Но а, виждам тук човек, който е аристократ. Виждате ли кралят на пентаклите, е човек, който пуши. Луа, имаме тук. Това е ключов а, така елемент. Даже сега ще ви приближа, за да видите. Това е една от уликите, за които се хващам. Другата улика, за която се хващам е карета. Другата улика – отшелник, сам човек а, и човек, който е с много твърд и железен характер. И всички тези неща, които така ги напасвам като улики, за мен тези карти водят само към един автор и това е Леко Константинов. Може би някои от вас не знаят, но той е пушил, той много да пуши. Единственото му щастие е било така неговия тютюн. Учебникът тук, защо го свързвам с Алеко? Защото е бил сам. Всички негови близки умират, и той е нямал нито един близък човек, нито един близък роднина. Това го свързвам с Алеко и защо каретата? Защото е убит в карета. Някой го прострелва, уж по погрешка, но не знам доколко е вярна тази. Теория, която се е така твърди, но той е убит в карета. И императорът тук, железния характер, той е бил изключително силен човек, много силен. Той се е наричал щастливецът. Защото а, въпреки че губи всичките си близки и роднини, въпреки че няма ни, нито един близък човек до себе си, той се нарича щастливец. За мен, това е много твор човек, много а, така с много силен характер. И а, така, много, много ми прилича на леко. Погледнете самата. Картинка тук Самата, самата осанка Луата Аристократизма, който лъха От този крал на Пентаклите Аз смятам, че дори и Алеко е зодия Козирог А кралят на Пентаклите отговаря за Тази За тази зодия Така, че смятам, че Алеко ще се падне на матурите Та, а, Сега до, След 30 минути А Естествено, виждам, че може би няма да така, има голяма вероятност да сгреша, но моето мнение е, че Леко Константинов ще се падне на днешните матури. И ще разберем след, може би, след един час. Не знам кога ще излезе информация, но ще ми бъде изключително любопитно, а, за да, така, да проверя дали картите са ме насочили към, към правилния човек, към правилния автор. Благодаря за, така, за вниманието и ви пожелавам прекрасен ден!